Ние настояваме президента да насрочи изборите 2 в 1, за да спестим 100 милиона лева на българска държава, които са много важен финансов ресурс. Това е на първо място. И на второ място, тъй като вече е посочен кандидата за министър-председател, който, както тук се разбра, няма нищо общо с ГЕРБ, но тъй като по време на избори най-важната организационна работа за противодействие на купуването на гласове и на изборни измами е работа на Министерството на вътрешните работи, искам от тук да призова и президента, и бъдещия премиер Главчев. Искаме друг министър на вътрешните работи. Нямаме доверие на Калин Стоянов. Той доказа, че е пристрастен, меко казано, така че има достатъчно хора в България, които имат качества и биха могли да бъдат свободни и независими. Така че, уважаеми господа, настояваме да изберете безпристрастен, равно отдалечен човек за министър на вътрешните работи, за да може да очакваме едни честни избори. А ние ще направим всичко необходимо да убедиме българските граждани, че ако те искат промени, трябва да ни дадат властта. А ако българските граждани искат промени, трябва коалицията Продължаваме промяната, Демократична България, да бъде първа политическа сила на предстоящите избори. Благодаря ви още веднъж. Сигурен съм, че заедно ще направим всичко необходимо, за да постигнем тази наша цел. Победа!